Така, така, така. Е, много добър е! Съжалявам, съжалявам, не съм добър. Съм добър. Съм добър. Слаб съм. Здравейте, здравейте хора, добре дошли в пореден епизод на Rusty Lake Paradise. Тук ще стане голям гав, защото при малко записахме епизод с Ники, че не бях сменил микрофона, но сега го оправих микрофона и съм го сменил. И се оплаших. И anyway, да започвам с този епизод. Те задаха малко на разсотка и викам крайно време да запиша Rusty Lake. Имаме тук, аз вече проверих какво имаме тук, защото записах първите 2 минути без микрофон, но се връщаме назад и продължаваме, нищо не съм направил така. Виждаме, че тук има от 1 до 12 и някакви работи. Даже аз пробвах да сложа някакви течности, но не стават. Така че ще отидем да пробваме да видим ония състава. От коментарите ми казаха, че трябва той да прави някакви работи. Къде отиде? Така че отидем да видим ония състава, дето му го дадахме, какво прави той. Доколко знам, мисля, че трябва да му дам на него шишенцата. Така. Кръв му даваме. Кръвта. Кръв, така. Видим ако дадем това бъд. Аха, аха. Значи кръвта сочеше нагоре. Това сочеше наляво. Кое е той? Марсолите сочат, това е Тирс. Марсолите сочат горе вляво. Плюнката сочи леко вдясно. Добре. Кръв нагоре, марсол на... Марсол на къде беше? Марсол на къде се? Марсол е на така, тирсите са чак на така. Добре. Кръв така, сълзи така, марсол така, салайва така. Салайва е плюнка. Така, нека да видим дали ще успеем да направим течността, която се изисква от нас. Значи, най-отдолу мисля трябва така, което е марсол. Марсол. После сме наляво и нагоре вдясно. Наляво беше сълза. Горе вдясно беше салайва. Другите три са. Вляво пак беше снот. Сълза и кръв. Снот, сълза и кръв. Обърках! Не исках да сложа. Значи зелено, бяло, жълто. Оф, много съм тъп. Значи зелено, бяло, жълто, така. После ми трябва марсол, бяло и кръв. Марсол, бяло, кръв. Щаня, да? Йес! Това е лекарството, което трябва да дадем. Заповяда лекарство. Или на това трябва да го дадем лекарството. А или трябва да дадем медицината на... Сигурно трябва да го дадем на... на тоя, на печагата, дето ми показваше до сега как да го направя. Заповядай шишенцето, приятел. Сърцето ли искаш? Ти ли искаш? Що не щеш сега? Там имаш и някакви други неща. Има още нещо, което трябва да направим, хора. Тук има... това какво е? 1, 2, 3... Тайм. 1, 2, 3, 4... Това е до 12. Какво трябва да направя? Добре, ще пробвам да дам всичко на бабата. Не щеш ли ти? Какво смучи, же? Това ако искам да вадя марсол. Още е добре. Кво свири, бе? Хард, кво сте? Това е някакво скрито нещо. Кво трябва да направя сега? На устата му трябва да дам. Кво имаш тука? Яже! Ако трябва да му дам още, трябва да го завържа, може. Тези зъби са много гадни. Може би сърцето не. Ако трябва да направя с... Ако трябва да направим сега? Ножа? Защо? Нищо не става.
С това трябва... Аха, оф, чай, че съм много зле, ще тракам като е нормален. Те могат да му местят зъбите. Значи, това е тук със сигурност. Защото да. Окей, разбрахме какво трябва да направим. Това е тук. Окей, това се е тук. Това е тук. Това е тук. Едно по едно ги правим. Това е тук. Това е тук. Това е тук. Това е тук. И това е тук. Нещо такова. А чакай, това. Това трябва да е тук. Така не са ли? Аха, момент. Те са така. Оки-доки. Чупи! Едно, две. С зъби. Какво трябва да направя? Натискам, нищо не става, приятели. Тук нещо. Режи. Абсолютно нищо не става в момента. Това май трябваше да направя само. Може би сега вече сърцето. Не. Сега съм объркан. Може би на главата му пак, на ушите. Needle and thread. Какво е това? Хикс и две. Хикс и две. Може би тук нещо трябва да направя. Няма тук нацка, нищо не става. Ножа, нищо не става. Объркан съм. Ако отида да се говоря с тези чай, тук не съм старал нещо. Хикси 2. Нищо не става тук. Защо така е, значи стана трудно? Много интересно. Отвънка, аз не помня какво е, защото нали предния епизод бяхме отвънка. И сега съм позабравил. Нека да отидем до отвънка да видя. Случайно, какво е имало до отвънка? Отвънка всичко събрах. Предния епизод, да разбраш, се ми старава една свиня някъде, но какво направим, така че аз се оглеждам повече, но нищо няма отвънка. Дали да ми кажеш нещо? Нищо не щеш. Да ми кажеш, ако те заколя. А тука? Тук имаш нещо, което май локът, още не сме го случили това. Има някакви тука неща, но... Нищото няма. Влежка. Окей, да, този ключ го намерихме. И тук всичко намерих. Номер е, че... Там трябва да направим нещо. Ап. Е, колко... Хикса е! Добре, окей. Аз не знаех, че на часовника мога да натискаме. Чакайте, добре, разбрах какво трябва. Разбрахме какво трябва да правим, приятели. Дай да ти видя зъбите, маняк. Значи 1, 2, 3, 4, 5. Хикса е на 5, 6, 7, 8. Точките са на 8. Хикса е на 5, точките са на 8. Ха-ха! Дунката го прави този път, без да се лута много. Лутах се само една минута. Само една минута се лутах. Хикса е на 5. Другото е на 8. Е, с много добър, бе. Отваря вратата, бе. Лок пак, бе. Сърцето слагаме тука. Зашуваме го. О, работи. Clockwork. Някакъв код. Това е някаква дума. НКОЛВБАТРРА. Ръсти лейк. Я правим лейк. Преден път беше лейк. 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 Е, има ли така? Едва ли ще е толкова лесно? Няма... Добре, а какъв е кода тога? Това е Clockwork, трябва да го дам на някой сега на него. Не ще е, че го дадем. Може да дадем, на мъжа. На брат му. Сърцето. Да. Оп, часовник, завихме го, добре. Ще събудиш ли? Бор! Бор! Ти си прасето ли? Time can heal a broken heart. Time can heal a broken heart. Разбрахме, но... Ще му стискаме циската пак. Това е думата, която трябва да пиша. Габо. Бързо. Бързо, вей, много съм задобрял с тези пъзели, хора. Бор. Бъто къде? Айде, бе. Бор.
Боа... Прасе, глиган по-скоро. Yes, baby. Ето го! Ето го! Успяхме да го минем. Да видим какво ще видим тук. Те са били хора, сакрафайсват се тук. Брутални работи, приятели. Тая игра е брутална, както разбрахме. Продължаваме следващия пъзъл, може би него няма го изграден целя, следващия град, но докъде стигнем, играта е толкова интересна, толкова готина, толкова забавна, че не мога да се представя просто. Anyway, следващата, свършват вече. Нямам търпение да видим края на играта. Толкова много време. Сестричката ми. Хейл. Градушка означава за тези, които знаят. Здрасти. Кой е това? Скейтваш ли? Какво правиш, бе? Сестра ми, какво има? Що ми показва средни пръсти? Кво е това? Кво трябва да направя? Сигурно... Ага, да, ясно какво трябва да направя. А другото на къде е така? Другото е нагоре в дясно. Окей. Значи така и после така, ясно. Не го направих правилно. Тук ще направим това тогава. Защото това съм го минал вече. Ние чупим фактически това. Не успях ли? Защо не успявам винаги да ги правя нещата? Аре, бе. Тука. Направо се дразня. Добре. Ако от тука го щупя това, ще пробваме така и с двата камъка. Аре, бе, още малко. Yes! Падай, сестро! Падай! Чупи се! Дали ще мога да се чупи тука? Къде е тя? Тя е паднала, няма я. Тук в амфората няма нищо. Ще не мога да взема тази амфора. Много интересно изчезна. Тя няма. Замина се нататък и това и беше. Кот беше, беше. За какво ти е? Не ти трябва. Окей, влизаме в къщата. Някакъв шал. Тия стомни нещо не мога да ги барам. Снежни човеци. Тук има друга игра. Да видим каква е тази игра. Това е тука. Това е тука. Окей, ясно каква е играта. Сако едно трябва да влезе. Оп, прецаках се. Не съм се прецакал. Прецаках се. Така. Ясно. Такива пъзълчета са ми много лесни. Next. Така. Тук трябва да сложим едно. Така ли? Да го разберам. Така. Ще не стана. Така да ли ще стане? Интересно, защо бъркам? Нещо добре е това така? Добре, а това ще не мога да така да продължа. Ако е така, и пак няма да стане. Нещо не е наред от хората. Така и тук не мога да продължа, тали добре? Ако е така... Готов. Нека сега ще може по-трудно. Така, хоп. Тук трябва 4 да закарам. Обърках. Няма къде да отиде. Значи тук трябва да закараме 4. Следователно... Не. Така. Много добър е! Съжалявам, не съм добър. Съм добър! Слаб съм! Упс, това не да стане никога така.
Така. Така, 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 така и така! Yes! Yes! Дай ми твоето някакъв даймонд. Благодаря за диаманта. Снежен човек. Да сложим шалчи. Заповядай шалчи. Да сложим око. Не мога да сложа око. Диаманти са тука. Така още не трябва да намерим някъде. Ягодки. Мерси. Три такова, три такова. Квадратче да не е добре. Тук какво е това? Тук трябва да ги смеля сигурно. Не. Да сложим това. Понти Wood. А, това е за носа му, 100%. Штонковица. Аре, неща. Така е някакво странно дърво. Някаква музика прави. А, чупи се. Трябва ми по-силно сигурно да се щупи. А ягоди тук моля му сложа за копчета. Интересно. Продължаваме нататък да разгледаме, да видим какво има. А тук слагам стомници. А, ето чупим стомници. Small rocks, чай да чупя другата стомна, където я видях назад. Ето тук, оп, чупи са. Морков. Така, моля да чупя тук леда. Не мога да го чупя леда. А, чакай, тук стана нещо. Стоя мисля, че тук изведнъж се появи повече. Не, нищо не мога да правя. Сестра ми замина някъде. Така, да сложим тук морков. Хоп, слагаме копчета. Хоп, трябва да ми очи. И някакви други неща. И нататък какво има? Катеричка! Къде отиде? Какво трябва да направя някаква игра? Тук трябва да намеря нещо още 100%. Може да я пусна на главата? Пъдни ти на главата е. Няма да я падат на главата. Стомната щупим. Очите му са това. Какъв сте мой? Рок, рок, това са му рогата. В къщата какво има? Здрасти. Искаш сладолет. Сигурно го иска и такъв ягодов. Добре, човек, ще ти дадем сладолет. Ще ти дадем сладолет. Да обрем първо тези неща. Нямам сладолет все още. Така. Хоп. Хе-хе. Ама, това е рог, бе, брат. Добре. Само де яш рога, молята. Вкусно ли е? А, така, дай ми по чапката, кой има? Е. Що? Не даваш шапката. Още не сладолет трябва да тя направя. Аха, трябва да направим още сладолет, за да... за да може да такова... Да си държи с другата ръка сладоледа. Някаква пръчка. Anyway, хора, тук ще спрем с този епизод. Следващия епизод ще продължим от тук нататък. Играта е много интересна. И се надявам и на вас да ви харесва. Така че ако е така, струшете лайк бутона и споделете с приятел. Да гледате те, да им е интересно и на тях. Аз бях Джуди, очаквайте много нови епизоди скоро. Чао, чао и до нови срещи.